Приемане на естествения ритъм на живота. Въведение в несъпротивлението. Животът се развива в постоянен поток от енергия. Срещаме ситуации, изпитваме емоции и се сблъскваме с вътрешни импулси. Съпротивата се появява, когато се борим срещу този естествен поток, когато се вкопчваме в това как мислим, че нещата трябва да бъдат, вместо да приемем това, което е несъпротивлението. От друга страна е изкуството на допускането. Това е нежно предаване на настоящия момент, пространство на приемане, където спираме вътрешната борба и се подравняваме с естествения ритъм на живота. Представи си листо, което се носи по течението на река. Когато листото опитва да се бори с течението, то се завърта, блъска се и може да заседне. Но когато се остави на потока, то се движи леко и без усилие, водено от сила, по-голяма от самото него. По същия начин, когато спрем да се съпротивляваме, ние докосваме източник на огромна сила и ефективност. Освобождаваме се от енергийния разход на вътрешните борби и се отваряме към свят от възможности. Борба с съня. Личен сблъсък с съпротивата. Преди много години, докато четях задълбочено една философска книга, внезапно ме налегна силна сънливост. Имах строг график и не можех да си позволя да загубя време. Затова се съпротивлявах. Насилвах се да остана буден и концентриран. Умът ми обаче имаше други планове. Думите започнаха да се размиват, мислите ми се разпиляваха и четях един и същ абзац отново и отново. Разочарованието растеше, борех се със собственото си тяло. Битка, която не можех да спечеля. Колкото повече се напъвах да остана буден, толкова по-малко продуктивен ставах. Умът ми, затънал в умора, не можеше да поеме никаква мъдрост от текста. Предимството на кратката дрямка. Ефективност чрез приемане. Изтощен и победен, накрая се предадох на нуждата си от почивка. Затворих книгата, нагласих таймер за кратка дрямка и си позволих да заспя. Събудих се освежен и енергизиран. Умът ми беше ясен и буден. Върнах се към текста и всичко се промени. Четях с лекота, думите оживяваха, а напредъкът ми беше удивително бърз. Този ден научих ценен урок за силата на несъпротивлението. Когато приех нуждата си от почивка, всъщност спестих време и повиших продуктивността си. Ако бях продължил да се боря срещу естествения ритъм на тялото, щях да загубя часове в намаляваща ефективност. Хватката на тревожността. Съпротива срещу осъзнато приемане. Принципът на несъпротивлението важи не само за физическите нужди, но и за емоционалния ни свят. Тревожността често се усилва именно от нашата съпротива срещу нея. Започваме да се тревожим, че се тревожим. И така чувството расте. Опитваме се да се разсеем, да се притъпим, да избягаме или да се борим директно. Но тези реакции само засилват тревожността. Представи си, че си хванат в мъртво течение, в морето. Ако се бориш срещу течението, се изтощаваш и рискът да потънеш става по-голям. Най-безопасният начин е да останеш спокоен, да се носиш по водата и да позволиш на течението да те изведе към по-тихи води. Същото важи и за тревожността. Когато тя се появи, можем да я посрещнем без съпротива, да я признаем, без да я осъждаме, да си позволим да почувстваме страха, без да му даваме цялата власт.